час 5. Знам, че се забавих с час 5, но просто така мисля, така стана. И както казах в първа част, че съм с пап. И те са така с цип. Така че почвам да няма да покажа тази папка, ами най-пълната папка. Така. Боички така изглеждат. Ако някой иска да разбере нещо откъде, просто да ми каже. Или да ми пише пластилин. Не да ми пише пластилин, просто си го показва. Цветни химикалки. Така, започваме с резервните тетрадки. Първата резервна е такава тетрадка. Най любимата ми. Много е яка. И последната е такава. Кутринки. Едно блокче за апликиране. Дъска с нощи и точка. И харесайте час 6.